Назад остава лятото, пред нас е есента, с натежала от плодове земя, с благодатните дъждове и с вятър на новото, непознатото, предизвикателното, чийто знак е канещия звънец на училището. Над 270 ученици влязоха в клас в първи учебен ден в едно от най-старите ямболски училища, но тържеството заради предписанията беше само за новоприетите и за бъдещите абитуриенти. И тази година гимназията отчита 100% изпълнение на държавния план прием. 76 деца ще се обучават в трите паралелки в 8 клас по специалностите трайни насъждения, предизвикалата широк интерес пчеларство и бубарство и емблематичната за училището механизация на селското стопанство. В своето приветствие директорът на гимназията инженер Тодоров припомни някои от придобивките и постиженията през последната година. На този светъл ден, за пореден път, възпитаниците на професионална гимназия по земеделие Христо Ботев, град Ямбол, се завръщат в класните стаи след емоциите на знойното лято, за да продължат да градят собственото си професионално бъдеще, но и да продължат своя път към нови и неизследвани територии на знанието. Да преоткрият себе си, да създадат приятелства, да намерят своето достойно място в света. В първия учебен ден на тази необичайна за всеки нас година, изпълнена с изпитания и предизвикателства, съм удовлетворен да ви приветствам и с увереността, че нашата гимназия вече 86 години трайно и авторитетно присъства в просветния и стопанския живот на област Ямбол и завоива нови върхове и признания. През учебната 2020-2021 година нашата гимназия записа в своя летопис още едно забележимо събитие – домакинство на 11-то издание на национално състезание «Млад фермер». Това най-престижно ученическо състезание в сферата на селското стопанство е само част от поредица иновативни събития, с които професионална гимназия по земеделие категорично се утвърждава като лидер в сферата на професионалното образование и обучение и на пазара на труда. Искам да поздравя нашите възпитаници за отличното им представяне на този висок професионален форум и да пожелая на всички вас да запазите своя устрем към победата и покоряването на нови върхове в нашата достойна и традиционна българска професия. Изграждане на нова отоплителна система, обновяване на техническите работилници и участие в нови международни проекти са сред най-важните задачи пред екипа в гимназията през новата учебна година.